Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Вашата помощ е важна за популяризирането на футбола в нашия край. Добре дошли на срещата между Арсенал Лъвино и Челси Брестовене. Играчите вече са на терена и всичко е готово за началния сигнал. Да, и атмосферата е като на финал в Шампионска лига. Само че с повече кебабчета и по-малко камери. Ха-ха, публиката е на крака. Всичко е готово за началния сигнал. Да, и съдията поглежда часовника си. Сигурно проверява дали батерията му ще издържи цялото тичане. Първа възможност за Арсенал. Челси също натиска и се опитва да отбележи първия гол в матча. Какво разбъркване? Домакините на косъм да поведат. О, спиране на играта! Явно имаме дуспа за Челси. Значи Арсенал явно иска да покаже, че вратарят не е единственият, който може да спира топката с ръка. Да, играч на Арсенал явно пипна топката с ръка в наказателното поле. Съдията няма как да подмине това. И ако вратарят спаси този удар, ще трябва да му направят и статуя пред съблекалнята. Челси повежда. Страхотен изстрел и отлично изпълнение. Ако Арсенал не вдигнат темпото, следващата статуя може да е на топката, заради смелостта и да се промуши през всички. О! Каква грешка на вратаря! Сега Арсенал трябва да променят тактиката, ако искат да се върнат в матча.